Добре дошли в биосферен резерват Сребърна и природонаучен музей село Сребърна. Биосферният резерват край село Сребърна е разположен на 2 км южно от река Дунав и на 16 км западно от Силистра, на площ от 600 хектара, обхваща езерото Сребърна и териториите край него. Резерватът се намира на пътя на прелетните птици от Европа към Африка via Понтика, а тук ще откриете уникални и разнообразни видове от водоплаващи птици. От май до септември в природонаучния музей в село Сребърна ще видите препарирани екземпляри на обитатели на резервата. Много снимки и информационни материали за растителните и животински видове. Музеят притежава наблюдателен пункт, от който чрез телескопи и бинокли ще наблюдавате птиците в резервата. В сърцето на езерото е поставена видеокамера, чрез която ще наблюдавате местата, където гнездят пеликаните. Елате и открийте биосферен резерват Сребърна и природонаучен музей село Сребърна. Импакт тур. Просто приключение.